Някой късметли от групата България ще си има V12 и то некъв да имаме специалните кабриолети с черна кожа. Ще иска ремонти малко, но като цяло е много запазен. Благодаря му за доверието. Вярно с десен влане, но ще му стане и сляв. Всичко си му е тука. Даже и покривалата за покрива. Това е разликата, като скупите английска кола, макар и с десен влан, от тази сляв влан от Америка, примерно, или от Германия. Те са много по-запазени вътре интериорно. Всичките им работи са тука, няма нищо, няма липси, няма кражби. Вярно сега, десния влан, 10 влан. Чак капачките му с британското знаме, маняшко. Супер автомобил.